Здравейте, хора! Здрасти! Сега ще крием едно скуши, чакай малко. Ще крием едно сквиши, което ни се падна от една капсула. Ето това. Много е яко. Не, чакайте малко. Ние сме ето тук в квартал Трошево. Тук на читалище Елин Пелин. И да, сега ето го видим, айде. Да, и сега ще скриеме това сквиши някъде. Чакай малко. Така, хора, ние ще го скриеме. Така, тук са пейките. И ето тук има едно място. Тук ще намерите едно от Девин етикетче. И тук е сквишито. И Не лъжем, наистина да, не лъжем. наистина. Поставяме го тук, така че който иска да дойде и да си го вземе. Късмет на печелившия и чак!